Здравейте, уважаеми зрители! Днешния епизод на Фолклорна трапеза ще открия с традиционния новогодишен поздрав за много години. Нека да е честита, здрава, спокойна и мирна новата 2023-та. И нека доброто да изпълва дните ви, скъпи телевизионни приятели. Както всяка година, така и тази, в 4-те януарски издания на Фолклорна трапеза правим видеоотчет на най-интересните моменти от предаването от изминалата. Знаете, началото на новата година е подходящ момент за равносметка на изминалата. Затова през януари, всяка седмица, ние ще ви припомняме избрани теми от епизодите ни, излъчвани през предходната 2022. Днес ще поставим акцент на периода от първото тримесечие на изминалата година. Сега, след като ви запознахме с нашия план за тази седмица и за този месец, време е да стартираме с хубаво фолклорно изпълнение. То е нашият новогодишен поздрав към вас, верните зрители на Фолклорна трапеза. Baby.
имахме удоволствието да стартираме с красиво танцово изпълнение по музика на професор Кирил Стефанов. Хореографията е на Кирил Харлампиев, а изпълнението на представителен танцов състав Хемус към община Враца. След всичко, което видяхме до тук, е време да ви припомня, че обединяващата идея между 4-те януарски издания на Фолклорна трапеза ще бъдат темите през миналата година. Това е първият епизод на предаването ни за 2023 година, затова започваме с видеоретроспекция на февруарските броеве на Фолклорна трапеза. През втория месец на миналата година в Фолклорна трапеза излучихме онлайн интервю с Мариана Минева, секретар на читалище Искра 1898 в град Борово. С нея говорихме за фолклорния фестивал От Дунав до Балкана и неговото онлайн издание, към което беше включен и кулинарен раздел. В следващите минути ще си припомним част от интервюто с госпожа Минева. Здравейте! Как сте? Здравейте! Добре сме и ви, че очаквахме с нетърпение. Фолклорният фестивал От Дунав до Балкана е един от фестивалите на 2021, които се наложи да бъдат проведени онлайн. Въпреки, че променихте формата, вие пак успяхте да продължите традицията и да реализирате успешно 14-то издание на фестивала. Поздравявам ви за което. Тук трябва да уточним, че организатор е Народно читалище Искра 1898. Поздравления и за неговият екип. Да ни запознаете сега първо с фестивала като дългогодишно събитие. Как възникна идеята за него? Кога обичайно се провежда? Как набра популярност? Идеята възникна още през 2008 година и тогава проведохме първото издание. При един разговор с членове на Министерството на културата, които са и наши съграждани, да направим такъв фестивал, който да показва нашето местно фолклорно наследство. И всъщност може да се каже, че с тяхна помощ и подкрепа започна фолклорният фестивал От Дунав до Балкана. И така от 2008 година до днес, 14 издания, без прекъсване. Фестивала беше планиран и продължава да се провежда в началото на месец септември. 5 септември е празникът на община Борово под патронажа на кмета на общината. И може да се каже, че вече има сериозни традиции в културата на общината и на целия регион, тъй като нескромно може да звучи, но той е един от най-големите фестивали в Северна България. Русенци не ни дават това право, смятат, че Златната възлука е по-голям фестивал, но въпреки всичко, от нашите уважения, ние ги гоним и то много сериозно. Наистина, че времето мина бързо, нищо, че 14 години е така бързо се изтекоха, но пък последните две години ни беше най-трудно, защото искахме да продължи фестивала, въпреки пандемията, въпреки новите условия, да няма никакво прекъсване. Наложи се да измислям нов модел на провеждане на този фестивал. Се оказа моделът твърде работещ и успешен. В тези последни 14 години наборно са гостували множество състави от цяла България, бих казала. Винаги и всяка година има най-малко 13-14 области на България. И с новите технологии, включването ни на фестивала като онлайн издание поради това, че не можем да се съберем на наша сцена в града. Освен недостатъци, имаше и голямо предимство. Защото така на нашата страница в фестивала взеха участие от 175 населени места, състави от 18 области на България,
от 9 държави, чужбина, хора, които имат отношение към фолклора, към местните традиции, от българи, живеещи в чужбина, представени са много интересни и песни, и танци, обреди, обичаи, местни ястия и така нататък. Така че нашия фестивал има голям брой категории. Много сме богати на категории. Може да участват хора от най-малка до най-преклонна възраст и хора с увреждания. И въобще много голямо богатство и на наградния фонд, което дава предимство на фестивала. Нека сега да поставим акценти върху раздела за кулинарията. Какъв беше неговият регламент и проявиха ли участниците интерес и към него? С удоволствие бих разказала. Това вече е втора година с наблегнато върху тази категория, макар че тя съществува още от самото начало на фестивала. Миналата година беше само тази категория, традиционни ястия от родния край. 111 участници имаше с различни рецепти, някои участваха с една, две, три и повече. Какво участваха? С трапези за Коледа, с трапези за Бъдни вечер, за Георгиов ден, новогодишни трапези, специални кръваи, пити до различните обреди, обичаи, пити които, и кръваи, които днес са забравени, но възстановени от различни сдружения, читалища, групи за автентичен фолклор. Спомням си една много интересна пита от Благоевградско, дойде при нас, кумов кравай, различни такива баници, бюреци, катми, ястия, супи традиционни, по Коледа, през новородено, какво се слага на масата и какво изискваме ние. Тъй като няма как да опитаме вкусовите качества на тези продукти, защото те не пристигат при нас. И условието е да има снимка, да бъде добре описана рецептата и да има история. От кога се помни тази рецепта, от кого са издирили, от кога я знаят, приготвили се в семейството, примерно и така нататък. И много хора много старателно бяха описали. Миналата година се спомням, че първата награда отиде в Варненско, доколкото го помня, и за една рецепта с пиле, което беше с гъби, тученица, различни местни подправки, билки и така нататък. Изключително уникална рецепта с голяма история, може би над 100 годишна история. Тази една друга чорба много ни впечатли и тя получи така специалната награда на журито. Това е, казва се, киселна пожътва, много интересна рецепта, възстановена от поне 60-70-80 години, което се е правило по време на жътва. Различни мамалиги получихме тук от Добружанския край, приготвяне на мамалиги, на лютеници, на троши и може би тази година интересни бяха и рецептите, които дойдоха от чужбина. На българи, които отдавна живеят в чужбина, но са запазили рецепти, които приготвят в семействата си за Коледа, за Бъдни вечер, за Нова година, за Василев ден. Имахме и ромски рецепти също изпратени от различните етноси, от турския етнос също. Много рецепти. Така че бих казала, че и рецептите тази година над 170, мисля, че бяха, защото 175 състава, но всеки един участваше в най-малко 2 или 3 категории
и представиха изключително интересни ястия и запазили се, издирени и възстановени на трапезата на българина прекрасни ястия. Госпожо Минева, имате ли намерение тези рецепти да ги включите и да издадете някакъв сборник? Как ще бъдат съхранявани те? Ще ги разпространявате ли? Всички тези рецепти може да се видят на страницата на нашия фестивал. Повторен фестивал Дунав до Балкана се казва страницата. Но от 2 години, поради голямото участие от други държави, той вече има международно име и се казва Международен фестивал от Дунав до Балкана. И искам да кажа, че още в самото начало, преди да започнем онлайн излъчванията, ние, ръководството на фестивала и читалищното настоятелство, взехме решение всички уникални събрани рецепти да издадем в книга. И затова в момента от двете години събираме рецептите и дори книгата е в предпечат. Набираме ги, наслагваме снимките и се надяваме до края на месец август, дай Боже, да успеем да направим на живо нашия фестивал. Тази книга вече да бъде издадена и ще бъде част от подаръците, които ние подаряваме на нашите гости. Освен това ще я публикуваме и на страницата на фестивала, така че всеки един, който има желание, може да отвори, да прочете, да види и съответно да си приготви тази рецепта. Чудесна инициатива. Очакваме с нетърпение издаването на книгата и фолклорна трапеза, разбира се, ще отрази нейното издаване. Наистина е чудесно да продължаваме да пазим и да съхраняваме традициите. Имате ли намерение да продължи в годините тази инициатива? Ще запазите ли раздел кулинария, представяне на традиционни ястия от родния край и за напред? Абсолютно да. Преди няколко години ни даже направихме специален ден на хляба и смятаме да го възстановим и ако, дай Боже, сме живи и здрави и тази година успеем да проведем фестивала на живо, ще направим отново този ден на хляба, защото всяка година посвещаваме фестивала си на някакво природно чудо, а хляба е едно природно чудо, както казват етнолозите и етнографите, една трапеза и един празник без друго може, но без хляб не може. Ние смятаме отново да го възстановим. Един празник за децата също с посветен на хляба, за да може и най-малките в нашето населено място в България да отдадат почетта си към хляба. Различни видове пити, различни видове тутманици, наричания, с различни украси, символики. Така че продължаваме напред. В трудни времена сме, но ние не се отказваме. Имаме изключителната сила и възможности да се адаптираме към новостите и да продължим. Няма нищо по-хубаво от нашите български традиции. Точно така. Много ви благодаря, госпожо Минева, за това интервю и ви пожелавам успешна 2022 година. Аз също много благодаря и имам желанието и уникалната възможност да поканя всички ваши зрители и наши приятели да участват в различните фестивали, да заповядат при нас в Борово и съответно и вашия екип. Така че добре сте дошли, както ви казах, да посрещаме гости, да изпращаме приятели. След интервюто ни с госпожа Минева, нашата ретроспекция на най-интересните теми от фолклорна трапеза февруари 2022 ще продължи с рубриката Етнонаходка и срещата ни с самодейците от село Пещера, община Земен. Предстои да видите зимният обичай по сращане на сурваскарие, който екипът ни засне по време на Балканския шампионат по фолклор, ежегодно провеждан в град Хисаря. Но преди обичая, нека да си припомним интервюто ни с художественият ръководител на сурвакарската група от село Пещера, господин Стоян Стоянов.
Това е традицията на нашето село, която съществува от древни времена. Ще кажа само няколко приказки за съществуването на суровакарската група. Суровакарската група на село Пещера, според преданията на местните хора, съществува от незапомнени времена. Това ще каже поне 100 и няколко години назад, защото нашите дядовци, нашите бащи са били участници в суровакарската група. Така те са ни закърмили и ние продължаваме тяхната традиция. Това е празника на всички, смея да твърдя, в Пернишко, в нощта на 13 срещу 14 и на 14 януари. Тогава ние, когато се обличаме с костюмите, слагаме страшните маски и звънците, за да прогоним злото, да дойде доброто. Така че ние дойдохме тук, за да покажем нашата вековна традиция, това, което ние сме съхранили, това, което ние предаваме на нашите поколения, на бъдещите поколения, това, което хората не са видяли, защото аз гледам сега тук, че има много хора, които ни се радват, и за мен е огромно удоволствие, че точно ние привлякохме вниманието на хората, на обикновените хора от Хисаря, така че ние сме хората, които донесохме суровакарството, традицията на суровакарството в Пернишко на хисарска сцена. Нека да кажете, кои са основните обредни лица? Обредните лица е Болюбашията. Това е водача на групата, който е с четническа униформа. Невестът и младоженията, които пресъздават плодородието. И мечкът и мечкаро, заедно с звънчарето. Какво задължително включва костюма на един суровакар? На един суровакар костюма включва панталони, брич панталони с палте, което е с разноцветни ленти, които са цветове, все цветове от природата. Жълто, зелено, оранжево, кафяво, синьо, всекакви цветове сме сложили, за да сме по-пъстри. Такива са били костюмите на нашите предци. Първоначално са ходили с кожи, с кожуси обърнати, с козината навънка, но след години се изменя, видоизменя костюма. Кога като време се е случило това? От 50 години. От 1961 и 2 година минават с парцалената униформа и от тогава до днеска ние сме с тия костюми. Има персонажи, които все още... И моята идея беше да върнем годините назад и да измешаме групата и с такива костюми, с двата вида костюми. Така че сега времето е топло, затова решихме да сме с този вид костюми. Но... при нас в Пернишко ни наричат суроваскаре и мечкаре. Ние сме суроваскаре, земенско, брезнишко, радомирско, докато Пернишко са мечкарето. Thank you.
Ей! Има ли сурова скарие? Има, има! Чекаме ги да дойдат! Чекаме ги, ама ги чуме некъде от долната мала, откъде со како идая, идат ли? Идат, идат, чуят се звънците, дрънкаят некъде. Епа, айде тогай, айде, дружино, лумнете! Ей, арен чорбаджи, и ти още по-арна чорбаджике, я станете, чем широви порти отворете, да посретнете суроваскарето, суроваскарето, още мечкарето! Много път сме ние изодили, цело село сме надлъж и на широ биколили, та сме дошли на ваши дворове, да поиграеме, да попоеме, и дзвонците да раздрънкаме! Да ви донесеме много здраве и много берекет, да са ви пуни кошари со сярета, со ягнета и со телета, кокошарници, со кокошки, со пилета и со пръчести петлета! Къде одите, да и лядите, по пат да одите, се у злато и сребро да газите, да ви е пуна каштата с деца, та и они с нас да пойда до година на сурова, оти суровата у пещера е на почит, како са нашите бащи одили, како са нашите деди одили, така и ние одиме сега, така и децата да пойда с нас. Айде, дружино, за здраве берекет да има! Айде, чорбаджике, честита сурова, да сте живи, да сте здрави. Лани некако стана некаква тарапана, ама те сега идеме со сарно. Лани, я да ти кажем, сега заповедайте, добре сте дошли, живи, здрави, да сте това, што ни благосивиаш, всичко да ни стигне. Ама лани, знаеш ли како стана? Кучештата отврзате, та 300 чуда направия, и украднате нещо, низи пипер, това, онова, но айде, това минало и заминало. Сега да е всичко уаир. Било е, минало е. Сега сме убава дружина. Убава дружина сме дошли да ви берекет дадеме, да ви здраве донесеме. Како одите вие по селота поете, така одиме ние по село да гониме лошотите, та да дойде арното, да прогониме лошото. Така е, така е. Живи и здрави да сте. Добре сте дошли. Айде добре сега сме ви нашли. Да туриме торба нещо, носите ли, сме приготвили да ви дадеме по нещо, така по стар адет. Я знам дека вие имате убави ткани, вреки, че ни турите у них всичко, що сте приготвили. А я знам дека вие приготвите и ореси, и ябуки, и всичко, що ви е дало, и ракия, и погача, леп, оти пред лебо, вика, по-големо не мало. Така е, ама така вика, е. Мечка тука и мало, да, да ни потркаля малко, та да може да ни донесе здраве. Я че се тркалям с мечката, да видим кой че победи. И здраве да имаш, здраве да ти донесе. Победиме мечката, че има здрави берекет у тая каща. Здраве да е, дай Боже, како го желаеме така да се сбъдне. Невеста водиме. Епа. Невеста водиме, ама невеста, пещерска невеста.
Видувала съм го това момент, некъде така ми малко познато, ама че се опознаеме. Така ли? Епа, така че, какво да е друго яче? Ама невеста вече немате. Е, убава работа, убава работа. Е, защо така, бре? Краднена невеста, вика, била убава невеста. Домашнярка, коя била слушала и свекор и свекрва. Епа, дай Боже да е така. Епа, ау да ти е синко, що ми е украдна? Що друго да ти кажем? Епа, поп, има ли тука да благосивля тоя дом тука за здравие, за берекет да има? За нас, за вас, за всички народ, що е около нас. Како казахте вие, бре, сурова скарето, че по-голем от лебо никой нема. А преди да леб да се земе, нали знаеш, че се оди по расение. И попо треба да благосивля. Да сте живи, да сте здрави, да сте се у берекет, се у имане. Айде в името на Отца и Светия Дух, амин, в името на Отца и Светия Дух, амин, да бъде благословен този дом, да бъде благословен и тия сурова скаре. А сега, чорбаджике, така, деда поп първо се прекръсти и че цуне лебо, да ви е берекет на годината, да сте живи, да сте здрави, се да ви е уеир всичко. Айде, оти пат ни чека. Ние, що сме кащи обиколили, половин село не сме минали. Има още половин и повече село да обикаляме. Айде, що сте приготвили да ни дадете, па да фатаме света, да идеме по другите кащи. Оти ората ни чека, от нощеска са ни зачекали, та до денеска. Айде, те, я тук, както замотам погаченцето целото, че ви го дадем, со се бощата, да си го вземете. И така. Те тук една низа пиперки има, ябучета съм турила, орешчета има, всичко. Айде, со секошничето. Живи и здрави да сте. Па това на булката носиш. Айде, то... че носим и на невестата, че носим и на младоженята. Како сме ви дошли тая година на сурова, така до година пай да дойдеме. Оти, ние сека година одиме на 13 срещу 14 януари на Василов ден. Да прогониме злото, да дойде доброто. Дай Боже, така да е. Ние, че ви чекаме, живи и здрави да сме и ние, и вие. Ние да ви чекаме, вие да ни дойдете. Епайде, чиниме, адет, чиниме. Донесоме ви, що ви требеше да ви донесеме. Сега едно ороди изиграеме за здрави берекет, па да сидеме. Епа, айде, айде да му друснеме, па така бе. Нашата видеоретроспекция на февруарските издания от 2022 следва да продължи с онлайн интервюто ни с госпожа Цветослава Тончева, секретар на Народно читалище Стефан Генчев 1901 от Старозагорското село Хрищени. Темата на интервюто е онлайн изданието на празника на Райската ябълка. Здравейте и как сте? Здравейте,
Благодаря, добре съм. Хареса ми мотото на празника на Райската ябълка, именно за да сте здрави и засмени, яще райски ябълки от хрещени. Затова да започнем първо с това, за какво е полезна тази ябълка, наричана от гърците, както знаем, божествена храна. Да, мотото на нашия празник е такъв, защото райската ябълка наистина е витаминозен подарък за организма, известна е с лечебните си свойства от векове, богата е на витамин С, витамин B1, B2, помага при проблеми с сърцето и анемията, също така помага и при заболяване на щитовидната жлеза. Ако пък страдате от настинка и имате кашлица, то сокът от божествения плод е точният лек. Хората с диабет също могат да се похапнат райския плод. Каква е историята на ябълката в село Хрещени? Както знаем, родината на райската ябълка е Северен Китай. Оттам тя е принесена в Европа, Азия и в други континенти. У нас дърветата са засадени за първи път по Черноморието. А за появата на райската ябълка в нашето село има две версии. Едната гласи, че свещеник Николай, който бил любител градинар и отглеждал над 500 вида рози, отишъл на гости при свой приятел в град Бургас. Приятелят на свещеник Николай бил дълги години градинар в царския двор във Варна, където имало няколко дръвчета. Свещеникът донесъл в село няколко дръвчета райска ябълка и ги засадил в градината си. Това е станало около 1935 година, а другата версия е, че около 1940 година Пеню Нойков Русев, който е жител на нашето село, донесъл от град Бургас три дръвчета и по-късно ги облагородил, след това ги развъдил и подарявал на близки съседи. Сега масово ли е отглеждането на райска ябълка в Хрещени? Ами да, почти във всеки двор в Хрещени има насадено дърво с райски ябълки. Дори някъде и повече, близо около 200 дръвчета. Вероятно и за това и причината да създадете този празник на райската ябълка. Колко издания има вече той? Ами да, това е причината да се създаде празникът. Създаден е през 2007 година по идея на тогавашния читалищен секретар. В годините идеята е обогатявана и доразвивана, а празникът става все по-пищен и по-цветен. През 2021 година се проведе 15-то издание на празника на райската ябълка. След малко ще ни разкажете конкретно за последното онлайн издание на празника, но преди това нека ни кажете в нормални времена, без пандемия, как провеждате празника? Всяка година през втората половина на месец ноември Хрещени грейва в огнено-червения цвят на райската ябълка, превърнала се в символ на нашето село. Весели девиз, за да сте здрави и засмени, ящи райски ябълки от Хрещени, сътворен от кметицата на Хрещени, Радка Желева, повече от 10 години събира жители и гости, любители на екзотичния и полезен плод. Откриването на празника става пред кметството с дигане на знамената на България, на Европейския съюз и знамето на Хрещени под звуците на химна на България. След това фолклорната група към читалището изпълнява химна на Хрещени, а празничната програма със самодейни и професионални колективи от цялата страна се провежда на площада пред читалището. Утвърдено участие в годините имат децата от детската градина
и основното училище в село Крещение, които взимат участие не само с художествената програма, но и представят саморъчно изработени тематични изложби, уникални изложби, а част от празника също е и атрактивна изложба-базар, произведена в Крещение, на която се представят производства от местни майстори на дърворезба, домашни сладка, ракия от райска ябълка, печива, сладкарски изделия. Освен многочасовата програма с песни, танци, обичаи, организираме конкурс за най-голям добив, най-едър плод и най-пивка ракия от райска ябълка. Сега да ни разкажете регламента на онлайн изданието на празника. Той приключи през месец декември 2021, нали така? Да, точно така. Приключи през декември. За жалост, пандемията и наложените мерки покрай нея провокираха в нас идеята вече за втора година да провеждаме празника на райската ябълка под формата на виртуален конкурс на тема «Райската ябълка – божествено, красиво и вкусно изкушение». Конкурсът се проведе в пет категории – интересни декорации, авторски стихотворения, вкусни рецепти с плута «Райска ябълка», рисунки, запечатани моменти и снимки от празника за тези, които са присъствали наживо. Пробите се изпращаха на имейл адрес, посочен в обявата на конкурса, и всички те бяха споделени на нашата Facebook страница. Колко участници и на каква възраст се включиха? Много участници имаше, над 300 участника. Най-малкият участник беше на една годинка, а най-възрастният на 88. Имаше много участници от детски градини, от училища, много колеги от читалища, както от нашата община, така и от други, се включиха в надпреварата с интересни декорации, стихотворения, рисунки. От кои райони на България имаше участници? Имаше участници от цялата страна. Радостни сме от факта, че за нашия конкурс, посветен на ароматния плод, са чули чак от отдалечени от нас области, Варна, София, Плевен, Петрич. От област Търговище имахме изпратени много предложения. Най-голямата изненада за нас беше участието на българско училище в Рединг, Великобритания. Имахме и друго участие извън границите на нашата страна. То ни беше изпратено от Италия, област Калабрия. А село Панаретовци, община Сливен, пък ни изненадаха със снимки на рядък сорт райска ябълка, която е черна на цвят. Не бяхме чували до сега за такава райска ябълка. А освен тази находка, черният вид райска ябълка, имаше ли други находки, конкретно в кулинарния раздел? О, да. Много се изненадахме, че получихме толкова много рецепти с райска ябълка, тъй като тя е плод, от който не могат да се приготвят много неща, но явно участниците не са на това мнение. Те са развихрили своето въображение и са сътворили такива неща, за които нямахме представа, че могат да се получат. Например, имаше рецепта за мъфини с райска ябълка, смути, ликьор. Много добро впечатление ни направи една рецепта за брускети с сирени бри, райска ябълка и нар, както и мини тарталети с райска ябълка и също с нар, печена райска ябълка с маскарпоне, сладкиши, торти. Впечатлихме се и от предложенията на победителите в категорията панакота с райска ябълка и баница, сладка баница с райска ябълка.
Всички рецепти бяха оригинални и се надяваме през 2022 година празника да се проведе на живо, за да разберем и дали са вкусни. Да, и ние също се надяваме обстановката да е малко много по-добра и всички фестивали и мероприятия да бъдат провеждани присъствено, на живо, да можем да опитаме, да вкусим и да се насладим на обстановката. Нека сега обаче да ни представите големите победители в различните категории. Както в всички конкурси, така и в нашия, трябва да има отличени. В категория на интересни декорации Мария Икономова от село Шанов, област Стара Загора, е отличена. Народно читалище Просвета 1907, село Надарево, община Търговище. Народно читалище Георги Сава Раковски 1929, село Раково, община Сливен. Народно читалище Пробуда 1921, село Михайлово, община Стара Загора. В категория авторски стихотворения много добро впечатление направи стихотворението на 17-годишната Ивет Евдокимова от град Нова Загора. В категория рисунки Симона Йовчева на 9 години от град Стара Загора. Емил Аксениев Сергеев на 10 години от село Асеновци, област Плевен. Александър Желев на 10 години, град Стара Загора. В категория вкусни рецепти панакота с райска ябълка на Народно читалище Слънце 1928 година, село Браница, община Харманли. И баницата с райска ябълка на Народно читалище Пробуда 1928, село Змеево, община Стара Загора. Това са отличените участници. И искам само да добавя нашите искрени благодарности към всички участници, че с толкова хъс се включиха в виртуалния ни конкурс, за всеотдайния им труд и уникалните идеи, с които пресъздадоха по оригинален начин божествено красивия плод райска ябълка. Велико Търново, градът на царете и славната българска история. Заповядайте в старопрестолния Търнов град и станете част от Старопланински събор Балканфолк. Престижният фолклорен форум ще се проведе от 11 до 15 май 2023 година, едновременно с Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк и 8-та световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да издигнем мост между поколенията и нациите, защото зад нас е памета на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Петнайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк очаква своите участници от всички краища на Стария континент. Шампионатът ще се проведе от 28 юни до 2 юли 2023 година в едни от най-красивите селища на Българското Черноморие – Несебър, Поморие, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте! Спечелете престижни отличия и телевизионна популярност. Станете последователи на Орфеевия завет за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. И така, нашата ретроспекция продължава. През втората половина на март месец 2022 година в рубриката Етнонаходка ви представихме онлайн срещата ни с госпожа Надка Никова, кмет на село Сушица, община Стражица. Поводите за това интервю бяха конкурсите «Куклата на баба» и «Отсръчените ръце на баба». И двете инициативи са на Народно читалище Станчо Станчев 1896, село Сушица. Нека днес да си припомним интервюто ни с госпожа Никова.
Идеята за куклата на баба възникна миналата година по идея на секретарката на читалището Петя Иванова. Ние много искахме бабите, които са от групата за автентичен фолклор, да покажат на дечицата, тъй като имаме детски танцов състав, как те са правили кукли в тяхното време. Но, пак казваме, обстановката не позволи и затова ги организирахме онлайн конкурсите. Какъв беше регламента на конкурса? Възраст на участниците, материали, с които да се изработят самите кукли? Нямаше възрастово ограничение, всеки можеше да участва, единствено трябваше да бъдат ръчно изработени. Куклата може да бъде изработена от дърво, глина, плат, зебло, плетени, от чорапи, от царевична шума или от кратуни. Имахме направени от дървени лъжици. Имаше много интересни кукли. Към ръчичките им също могат да се пришият различни предмети от бита. Геги, турбички, стомни, кошнички и така нататък. Българските кукли носят послания за отминали времена, за храбри момъци и красиви девойки, разкриват забравени истории и сами по себе си самос между минало и настояще. Колко кукли успя да събере това издание на конкурса? Това издание на конкурса събрахме 46 кукли от 23 населени места. Читалището ви е едно от най-инициативните в региона. Поздравявам ви за това и ще ви помоля сега да ни разкажете за вторият конкурс, който организирахте миналата година. Нарекли сте го отсръчените ръце на баба и той е за ръчно изплетени терлици. Много ми е интересно по каква причина решихте да създадете и такъв конкурс. Ами защото бабите са тези, които пазят традициите и ги предават на едните поколения. Винаги на баба гозбите са най-сладки, прегръдката на баба е най-топла и не може да мине зима без изплетени терлички от сръчните ръце на баба. И отново искахме да съберем бабите и да ни научат да плетем терлици. Какъв беше интересът и към този конкурс? Интересът мога да кажа, че беше много голям. Получихме 166 чифта терлици от много читалища, детски градини, училища, индивидуални участия. Общо 53 участника имахме в този конкурс. От всички краища на България ли бяха? Да. Имахме от село Нови Хан, община Елин Пелин, от село Ермарика, община Златоград, от Търговище бяхме получили, село Попина, община Ситово, град Харманли, село Кулина вода, община Белени, село Староселци, община Искър. Просто от цяла България получихме терлици. Всички бяха много различни и много уникални от края, който пристигаха при нас. Журито отново беше много затруднено, затова даже имахме и на места по 2/3 награди, защото просто нямаше как да се реши друго. В колко на брой и какви категории се състезаваха участничките? Участниците състезаваха в три категории. Категория детски, бебешки терлици, дамски и мъжки терлици. Само плетени терлици ли пристигаха за конкурса, защото знаем, че има и шити? Да, имахме и няколко шити терлици, също бяха много интересни. Те спечелиха и едно от първите места. Какво направихте тогава с толкова много терлици след конкурса? След конкурса всички терлици ще бъдат подарени на социални услуги, които предлага община Стражица, и миналата година и тази година ги даряваме на домове от община Стражица. С благотворителна цел е конкурса ни. Имахме 60 минути на разположение, но от тях почти нищо не остана. Време е да приключваме за днес, приятели. Следващата ни среща очаквайте след седмица, когато нашата ретроспекция ще продължи. Тогава ще ви припомним най-интересното от априлските, майските и юнските издания на Фолклорна трапеза. Довиждане! Thank you.
кос на ливадо, кой ти го купи варикола, чедо. Тази постабуля мари, дали пък не знае, който ме люби, той ми го купи. Тази постабуля мари, дали пък не знае, който ме люби, той ми.